Замислял ли си се, като ходиш на ресторант, дали готвят с чиста вода или готвят с чешмянка и всичките буклуци вътре в нея? Сега ще ти покажа един ресторант в София, в който готвят с кристално чиста вода. Мега вкусно, за жалост не е био, но виж тук най-горе. В София Сацанга, сега ще покажа какво има вътре. Ако си вземеш салатки и готвено, ние днеска си избрахме боб с картофи. Тенца има без месо. Салатка, познай тази торта. За кого е? За Ноа! Yes! Това е днес нашето спонтанно видео с Ноа за теб и с него искаме да те провокираме не само да внимаваш какво е в твоята вода, но и да внимаваш какво е в твоята храна и особено водата, с която я готвиш. Начина, по който я готвиш, благодарността, с която я поемаш, откъде е дошла, колко е била чиста почвата, колко са били чисти мислите и чувствата на хората, които са я готвили. И да не го приемаш за даденост. Храната е храна. Храната е водата, не е храна е вода. Това е това, което ти ще станеш след като го поемеш. Тоест храната и водата са ти, единството на живота. Ние не сме разделени. Колкото ни е по-качествена храната, толкова по-качествен и живота и по-качествено и здравето. Колкото ни е по-качествена водата, толкова по-качествено здравето и живота. Колкото е по-качествена тортата, толкова по-щастливо и детето. Днеска е петък и знаеш, че на него му е позволено и той каза: тати, искам торта с чипс отгоре. И тук му взехме чипс от леща, домашно правен, и торта. И торта, която обаче не е с какао, ами е с рошков и няма никакви млечни продукти вътре. И сега ще си хапнем с най-голямо удоволствие. Как е чипса? Добре. Чипс от леща, собствено производство, супер яко, може да го намериш в София, Сацанга. Тази храна е готвена с кристално чиста вода. Този ресторант го оборудвахме, вече забравях коя година е била, доста отдавна, преди COVID мисля, че даже беше. С партньорите ни в България, тогава аз бях в Германия, тогава не работих на българския пазар. С партньорите ни в България оборудвахме този ресторант с кристално чиста вода, за да стане храната много по-качествена. Ела я пробвай! И за да разкажем цялата картинка, днеска трябва да разкажем, че ядохме много краставици, много домати, много авокадо, много зеленчуци, малко от божествения хляб на мама. И сега заслужава една торта. Мама, твоя хляб е много вкусен. Много вкусен! На здраве, да ти е сладко и да ти е солено.